живейте така, че един ден, обръщайки се назад, с гордост да казвате: ето всичко това ние постигнахме заедно. От най-дълбока древност пръстенът е бил символ на семейна радост. Така както е безкрайно вала на тези пръстени, така безкрайно да бъде и вашето семейно щастие. Кръстното ма речащи. На своите учители. И сега отново, както е казано,
съм се облекла по-по... Яко откатал. Така, я да кажа силно. Така, слава да бъде на Бога. Брати си, те правят това в името на Господа и се радват в името на Бога. И трябва да се радват. Не искаме да ги благословим. Не искаме да ги пожелаем успех в живота. Не искаме да се молим. Предпочава къде ли? Душе, Сусико, не. Само душе, но е къде тази.
Добре, гледам през сняната, тръбала бълага, да е. Добре, отдавам се господин. Айде, къде пръсът на тръбулса, ти да. Thank you.